И да, здравейте, драги зрители! Съвсем рандом почнах да снимам. И днес ще играем в Dead Night, както... Sorry, bitch. Чакай, ще го сложа спок. Днес играем в Dead Night, както виждате. Вътре сигурно има участие. Да. Днес какво ще правим? Аз не знам. Да. Някой е много сено. Никой не иска. Не иска някой. Рипа. Да. Охо. Окей. Дали го е заболява? Дали е летно? Той е пил? Няма значение. Да, нещо става. Окей. Оправи се. Днес ще експлорваме пред хомето. Опа. Да, чакай. Да. Къде? В интернет. Къде ще съм видим? Окей. Това прозвуча гадно. Къде ще съм видим? Дали може така да правя? Не. Ей, кофти тръпка. Защото щях да вардук. Аз може да спектейтвам. Може би ще спектейтвам. Да, няма да спектейтвам. Щях да лова хакери, но ме доморъзя много. Ето това е хубаво хоме. От тук нататък съм експлорвал, но ще експлорвам още напред. Като гледам има още хомета. Интересно. Speed of Beacon. Да, хора, давайте. Кажете как мога да си направя аз бикън и как да го задействам. Спрям спида. Тъмно се радвах. Като циганче на вафла. И няма луцана. То не че може. Да, чувате мишката ми. Може би я чувате. И сега се чувам по-добре, защото си доближих микрофона до главата. Да, тъпия ми телефон пречи. Няма нищо. Сега вече не пречи. Окей. Надявам се този микрофон да е по-добър от предишния. Надявам се. Защото предишния ме биеше тока. Не, наистина ме биеше тока. Какво друго? Тези хора за какво не си направят бик? Това ме кефи. Това е опи. Опи. Омага, то рез още ли продължава, бе? Вау. Да, и взела съм си така Golden Apple Game. Само заради това. Заради експлорването. Страх ме. Имам full look. Да, ето го. И някакъв меч, Sharpness 2, който не ми се взимаше от ония чест, защото всички бяха стартери. Не ми се беше примерно един стартер, защото щях да го имам след колко време. Добре. След 6 часа. Значи са минали 2 часа, откакто съм играл. Окей. За 10 минути... Само не ми казай, че това е то. Ако е то, просто ще се гръмна. Ма е то. Не.
Да, бе. Няма как да той. О май гай. Добре. Нека да сложим като най-големия жалкар това парченце. Не. Не е то. Yes, не е то. Ох. За какво говоря? Ами говоря за предишното хоме, когато бях когато бях ламерче, между другото. Защо не ми пуснал печено, бе? Да. Това е интересно, защо не ми пуснал печено. Но няма значение. Окей. Малко така. Jump. Аре бе, няма ли да кажете хай на YouTube? Някакъв пич каза, защото е готин пич, нали? Да, пич. Какво друго? Нека да видим колко време снимам, защото ми е любопитно. Колко? 6 минути. Окей. 6 минути, 6. След малко свършвам. Всъщност, знаеш ли какво? Ще си седиш така. Не така. За нощи. Но малко по-малък те искам да е. Аре да е по-малък. Добре. Не мога да си го направя по-малък, затова ще умушна ето тук. Да гледам само колко време има. Окей. Не ми издавай звуци. Да, след малко ще привършвам. След 3 минути. Да, това е експлорване. Наистина експлорване. Пак. Yes. Да, сам нямам кирка. Идеално. Скачам долу. Без демидж. Да, тук якото на сървъра е, че няма демидж. Нали, като скочиш няма демидж, иначе има. Аз къде се върнах, бе? Пич? Да, бе. Да, хора. Това беше от мен. Беше велико експлорване. Да, върнах се в хомето. Незнайно как. И не знам защо и как се върна. Добре. Вече е пораснало то. Нека щупим всичко и да го засадим наново, да видим колко сме взели. И говоря като някакъв пълен. Охо, към 20 сме взели. И да, засаждаме ги и свършва клипа. Не знам как се върнах, между другото. Това ми беше интересно. Това беше много интересно. Не знам, просто това беше нереално как се върнах. Само. Окей. Хора, слам ги в честа. Привършваме. И това мисля да е от мен. Надявам се да ви е харесало. Може да дадете положителен вод на клипа. И до скоро.